Не се Веско Пенев и Елио Мартинс. Веско фърли тъча, но Елио му върна с едно докосване. И с този път следващото фалиране в полза на Пирин. Отново пресечено подаване. Жоран Донов тръгва. Извежда Джери Ситуе на прекрасна ситуация. Малко дълго се поведе Джери Ситуе и страни от вратата. Навлиза все пак наказателното поле. Връща назад към Алберто Лозеро. Лозеро центриране. Там на втора града Елио трябва да спре точно така, прави го. Елио на аутлинията. Връща пък от страна на Игор Джуман. Игор Джуман е възможно за шут и 3-0 за Берое. Игор Джуман с първи гол с Беройската фланелка. Сега Чича, искайки да поздрави някой, може би Пламен Липински, спрян обаче от своите съотборници, посочва го все пак. 3-0 в полза на Беройци. Разгромна става победата на Берое. Поздравяват Игор Джуман. Минутата